Ако ти си жена, която трудно си намира дрехи, ако ти носиш XL или 4 пъти XL, ако си XS и нищо не ти става, каня те на моден базар. Ние от България Ателие ще присъстваме на модния базар, който ще се състои в бившия клуб Ексе на Шипка 6 на 7 декември между 1 и 19 часа. Ще те очаквам там. При нас ще можеш да намериш палта като това. Или жилетки като тази. Ще донеса и зимни рокли. Също така ще можеш да се здобиеш и с вълнен костюм, блуза и панталон. Още една блузка. И това топло яке с огромна качулка, което ни е бестселър. Също така имаме и дълъг вариант на яке за най-студените дни. Така че аз ще съм там. Очаквам те на 7 декември. Бившия клуб Ексе, Шипка 6. Заповядай да се запознаем. Аз съм Сашка от България Ателие.